Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео. Както ще виждате, днес ще правим мини шурикенчета. Аз направих един голям шурикен. Така, ето го, с остри ъгълчета. Да, остри са. И вижте как лети. Така, сега ще се върнем да го вземем. Към тук сме хора и нека да започваме. Така, ставям си телефона тук. Сгъвам си ето така едно квадратче. И другото го изрязвам. Едно мини квадратче. Сега го сгъваме ето така. Много малко го сгъвам. Така. Така, хора. Щати, че тук е малко по-трудно. Ето тези загъвки са най-трудни от всичко. Направих си среда. И сега ги сгъвам по линията. Да. Така. Ето го малкото такова. И нека да започнем с втората част на шурикенчето. По-лесно е сега, защото е по-малко. Сега се отваря. Така, сега да си отбележим с ножичката средата. Ето я. Така. Тук сгъваме ето тези. Така, хора. И тази част сега е малко по-завъртяна, защото е по-трудничка, да се каже, да. Ама нас няма да ни затрудни. Много е малко и е по-трудно, а докато на по-големите шурикени, като правим, е по-лесно. Към хора така правим. Извинете хора, че става толкова бавно, но
Така, хора. И ето го завършен малкия шурикен. Стойте. Малко да го поправим. Ето го. Хора, сравнете. Малък vs голям. Вижте каква голяма разлика има. Така. Ето. Еми хора, смятам, че това е от мен. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, лайквайте и до скоро. Чао!